които са в тигана и се запържват. Ей! Така, слагаме тенджерата. Нямаме... Където ще сложим... Какво ще сложим? Бусилек. Ще сложим гъбите, защото нямаме трава ни тигана, за да запечем пържола. Ай, не! Не, аз се снимах цялата в началото, ама да видим какво готвя. Не, не е важно. Но ще ви сервирам на масата. Женя, с това няма найдеш. Чакай! Сега изпълнява нашите Наскоро не поръчки. си ми големи листа от някъде. Възможно най-големите листа. Е, от това дърво, може би. Не си ми големи листа. Така, чакай. Пържените ми картофи. И гъбите, на които слагам малко бусилек. За да Да палиш нещо. Какво ти напуби? Страхотен, благодаря. Малко рига. Но признава ли да сложиш? А? Не, на гъбите не е подходящо. Гъби ли готвиш? Аз не знам. Гъби, да, сос от гъби правим. Трябва така. Железно. And yes. О, много си сръчна. Ти, така трябва да приготвяме. Сървите, те се активираха. Ти сигурно е женевича. Мисля, че картофките вече са готови. Така. И сосчето гъби. Сега ви представям. Гъби за габи. Така, сега Да ми с пържолка, това не си яде, че слагаме. пържолата ще няма глед. О, пържолка. Да не я прегори само. Няма. Слагаме пържолка. А направо на мен. Не, сега. Да сложим така да се Ще направо на грил, бе. На грил, да, така трябва да, защото трябва да използвам ето това. Тая парча много лека, бе. Пържолата. Хваляме тази тенджера, не трябва да Дати си пържолата с тенджерата, бе. Дати си Така, пържолата с така. тенджерата. Малка пържолка искам, не искам толкова голяма. Такава е добре. Такава е добре. Сега омлета на светлето да направим. Да, Който плодов омлет искам. Да, омлета. На пържолата слагаме малко подправки отгоре. И сега трябва да Това какво е? Сега трябва вика да обърне, не ми обръща. Не, Това е хляба, бе. гори. Как? Как на нея е вкусно. Ма това направо изпълва цялата. Това ако ти дадем истински прибори, не знам дали ще се справиш така. Не. Така, ето време, пържолата. Оп. Това. Така. Аланглет ти каза, сега само малко ще навлека и е готово. Поръчай си и ти нещо. Моля, как ми риже, наистина. Да, заради ригана. Жени, Да, Наско какво желаеш? така питай ме, бе. Кажи. Аз ще искам спагети. О, спагети, да, имаме. Ето пържолката е готова. С гъбеното сосче. Не мога, човек. Габи. О, не. Изчакай. Специално Искам като карбонара, добавка, сос понеже карбонара. много си върви с пържолките и гъбите, салата от Зелена рукола. Не, салата от рукола. Това Глухарче. много си отива. Салата от рукола. С глухарче идеална е като... Заповядай, Габи. За теб. Една гъба. И салата. Еми така ми. О, белица може ли? Да, разбира се. Сега ще я питам. Сега. Ето го омлета. Омлет. Светле и на теб зелена салата сега ще си направя, защото с омлета и с картофките трябва нещо свежо. Не може, трябва да има зеленчуци. Зелена салата. Е жестока. Ти разбираш ли? О, Много е благодаря. вкусно. Благодаря. За първи път някой ми казва подобно нещо. Не знам как да реагирам. Светле,
заповядай. О, благодаря. И омлет с пържени картофи. Моля ли да поемеш, да, захапна. Омлет с картофки. Така, Да, да. ще да е Сега по-хубав омлет. спираме котлоните. Готово. Габи, как еш? Ти каза спагети с сос карбонара. Да. Да, момент. Еми, това е част от процеса. Давай. Run, Forest, run! Чакай да се взема пържола. Абе, я ще Така ли бе. се прави? Няма ли? Да. Това е интересно хранене. Абе. Искаш ли да пробваш салата? Да. Ами не са ли гавете с храната, бе? Уважайте много храната, тук е труда на момичето. Ще кажете ли какво мислите за храната? Много е вкусно. Жени откри своето призвание да бъде готвач. Бива я. Толкова пъргава не съм я виждала. Това моите спагети ли ще са? Може и теле-теле. Не знам. Беше вкусно, но тази няма кърдила. Аз ти казах, че да е. Не ви става. Аз си вземам всичко. В момента не мога да се вземам. Връща до котлона да е топло. Тя ще притопли. Да, спагетите варим. Трябва. Да не загорят. Няма. Внимавай. Малко водичка да се Ма ще кипни бе, Жени, ще кипни бе, внимавай. Между време направим соса в тигана. Първо слагаме да загрее. Само не мога да разбера, как ги бараш тия горещи тенджери така с голи ръце, бе? Аз с дръжката ги хващам как. Добре. Да. Сега слагаме първо месото. Да, най-вкусно, когато се готвя да готвиш с ръце. Тогава минаваш през целия процес на готвене. Сещаш храната. Усещаш храната. Създава се най-вкусния вкус. Това се получава, защото облизваш пръстите. Така, слагаме. О! Така, слагаме и разбираме. Спагетите да погледнем. Добре. Слагаме доматения сос. Ама аз исках карбонара да Ама те са карбонара. Ама карбонара е със сметанов сос. Не е със сметанов сос. Бу. Това е сметанов Виж сос. сега, каквото реши главният готвач. Това е сметанов сос. Слагаме и много подправки. После ще има да миеш. Да. Слагаме подправки. Риганче. Това са екзактли спагетите, които вие искате. Екзактли спагетите, които исках. Ай, научи са те. Така. Разбъркваме. Малко черно пиперче. Браво. Малко щипка от това. Ти не си дъщерята на Оти Башваров. Научи, да. Има нещо. Племенницата. Племенница. Ето. Спагетите са Остана? on their way. И сапало. Сега, трябва да ги сервираме. Къде ще да се случи? Ето. Не. Трябва ни да приготвим чиния. Имаме специални зелени чинии в форма на лист, за да накараме нашите гости да се чувстват добре. Спагетите са готови. Сега трябва да изсипаме водата. Готово. И къде ни е чиният? Ето. Сервираме. Колко вкусно мирише. Не ми се навирай в Остана ти храната. за мен. Не.
И за Матилда ще има и сосчето. Мисля, че вече е Това е... готово. Да. Момче. М. Такъв какъвто го трябва да се случи. М. С малко Ау, да, много красиво бе. Благодаря. И да ми дадеш пържола с гъбки. Браво. Това беше от шеф Жени. Това беше от мен за днес. Ще се видим следващата седмица. Отново по същото време, на същото място. Обичам ви, обичате се и вие. Обичам ви, обичайте ме. Ще си навия спагетите. Да, снимайте нас как капва спагети. Аз ще приготвя кухнята. Ммм. Стана. Спагети!